по оперативна програма иновации и конкурентоспособност. Към момента са в изпълнение 82 договора на стартиращи компании по процедура разработване на иновации на обща стойност 15 милиона евро. През пролетта на тази година знаете, че предстои да стартираме и програмата за подкрепа на предприемачеството по оперативната програма с бюджет 67 милиона лева. Освен грантовото финансиране, много надежди възлагаме и на финансовите инструменти. Особено внимание заслужава и фондът за ускоряване и начално финансиране с бюджет 51,3 милиона евро. Още по-голямо предизвикателство за нас и за фонда на фондовете е структурирането на фонд за технологичен трансфер, за който са заделени 30 милиона евро. И чрез него ще бъде възможно финансирането дори само на изследователски концепции, разработени в университети и подпомагане на развитието им до етап бизнес-концепция. Нещо, което до сега не е правено в Централна и Източна Европа. Имаме възможност да насочим рециклирани средства по Джереми за инициативи за насърчаване на предприемачеството. Избран е вече фонд менеджер за финансиране на компании в ранен етап на своето развитие. Това е BrightCap. Неговия портфел е 25 милиона евро, като 3 милиона евро ще бъдат насочени към стартиращи предприятия. Също така не трябва да допускаме и националните инициативи, които да реализирахме за подпомагане на стартапи. Такава, например, е Техностарт. Една кампания, която също имаше своя принос за предприемаческата среда в България. Или ако трябва да обобща, предстоят процедури за над 150 милиона евро, които ще бъдат насочени към насърчаване на предприемачеството в България. Това е силен тласък. Ние сме наясно, че не е най-важното или поне не е единственото, което има значение. Важно е хората, които искат да бъдат предприемачи, да се срещат, да обсъждат своите идеи, да обсъждат своите успехи. Има различни теории, кое е по-важно, дали да обсъждат всъщност своите идеи, дали да се учим от успехите или от неуспехите, но при всички случаи събития, като днешното, е изключително важно. Много малко успяват от първия път. И понякога да си упорит и последователен е също толкова важно, колкото да бъдеш иновативен и конкурентен. Затова още веднъж приветствам днешния форум. Надявам се изложението да се утвърди като ежегодна инициатива за стартап общността в България. И както са написали организаторите, дайте крила на своите идеи.